Следва история за България през чуждите очи. Ще ви срещнем с Леон. Родом от Нидерландия, той избира да обикаля Източна Европа, за да я опознае. Ненадейно попада в София и решава, че ще остане тук. Вече 10 години той обикаля страната ни не в лъскавите хотели и по скъпите курорти, а в изоставените малки селца, в които хората според него са забравени. Когато говори за нашето общество, казва: ние българите. Как изглежда нацията ни в представите на един нидерландец, защо България си струва и как да я подобрим. Вижте в материала на репортера Петър Желев и оператора Борис Тотиров. Какво трябва да се промени в България? Ако е едно нещо. Много знам баба, що да се промени. Да е хубаво за народа, че да няма войни, че е само. Българите са мирни хора, не обичат да страдат. Искат правителството да ги оставя на мир. В западните страни не сме по-умни, не работим по-дълги часове. Трябва да имате повече самочувствие. Ще съм много доволен даже с един апартамент в Люлин. Сега е вече скъп. Запознайте се с Леон Делю. Той е на 32 години. Идва от нидерландския град Тил, голям колкото Казанлък. У нас му харесва повече от родната му ниска земя. Леон е пълна противоположност на средностатистическия българин на 32. Срещаме се в центъра на София, където културите се пресичат между джамията, синагогата и катедралния храм. Бяхме в икономическа криза в Нидерландия и имах работа, но исках повече да се развивам. И аз винаги съм имал мнение, че ако имаш свободата, да го ползваш. Значи ние в Европейския съюз имаме свобода да живеем където искаме. Мислех, че ще остана 6 месеца, обаче сега 10 години по-късно още съм тук. Работи в страната на лалетата, но дистанционно. Запечатва истории от България в собствен видеоблог и се среща с хора, жадуващи за човешко общуване. Чрез тях научава и българския език. Имам такова кафеварка, ама на топ не разбирам. Като дойде дъщерята, тя прави, аз си го правим на обикновено. Ама това е най-хубавото. И така се правят в Италия. Къде в България сте били? Или въпросът е къде в България не сте били? Да, това е добрият въпрос, защото само не съм бил в Тутракан и до Седемте Рилските езера. Как се казва клана? Звезда. А вие? Стоян. Аз Леон. Ти Зана къде? Не съм решил. Живково. И после Веринско ще ходя. После Веринско? Пеше. Защото не качвам много високо в планината, защото мнозината пътувам сам. Но във Видин сте били сигурен, в Малко Търново, в Добрич? Да. Навсякъде. Абсолютно навсякъде. В самия Бузлуджа съм стъпвал. Знам ги местата. Козлодуй и... Здравей! Може, да. Меси. Супер. Аз съм от Холандия. Съм толкова български език? Да, меси. От колко години? 7 години вече. 7, Почти, да. А защо дойде в България? За приключение. Хубаво време. Добре, че не е заради жена. Няма. Приключения, нали? Има. Според мен най-истинското място е северо-западна България. Това според мен показва как ще изглеждат другите области на България след 20 години, ако направим някакви неща сега. Леон заживява у нас през 2014 година. Време, в което протестите срещу правителството на Пламен Орешарски са всекидневни. Тогава фалира и една от най-големите банки – КТБ. Не това обаче впечатлява чужденеца. По-бедно беше. Това си спомням, че нямаше околовръстен път, нямаше метро до мен в Млаус 4, където съм живял 5 години. Нямаше такива връзки, автобусите бяха много по-стари, оранжеви. Такива буклуци не бяха много чисти даже. Имаше много хора с много стари дрехи и се съжалявам, че ги имаше, защото нямаха никакви средства, нали? И се чувства, че беше малко изоставено. Не беше европейски град по това смисъл на думата и сега, особено след 2018, видях, че почна да се развива. В София особено няма много общо с България, вече постепенно по-хубаво. А какво кара един чужденец да обикне страната? България е много мъжка държава. Има ги двете начина.
тук жените са жени, мъжете са мъже. Това обичам, че всеки си има роля, но и без това причина всеки може да бъде който иска да е. Усещам живота, което според мен е доста повече, отколкото да живееш в ниската земя, в някой град и да нямаш достъп до такива природни места. Все пак сме в средата на всичко. Значи, на един час полет имаш Будапеща, Букурещ, Истанбул, Атина. Докато ние в Нидерландия с един час, да, ще стигнем до Лондон, хубаво, Копенхаген, Стокхолм, Осло, но навсякъде пак малко е същото, нали? Навсякъде е равно. Не е точно така интересно. Няма хора тук, тема човек. Трима ли само? Работи. Той в Холандия бе дошъл тук на приключение. В Холандия София работи, не разбираш има. Аз работя в София, да. София работи. София работи какво? Викам, нали му викам. Ами снимайте тук, дайте изявление, имаме хубави къщи, има за продан. Свободата е един от най-важните неща за мен лично и мисля, че и за българите свобода е важно. Нали, може да казвате, че само националисти го ползват това изречение, но свобода или смърт. И както ние обичаме да се сравняваме с съседните ни държави, Леон не пропуска да го направи. Спомня си и за други протести. Тези от 2020 година срещу третия кабинет на Бойко Борисов и срещу главния прокурор Иван Гешев. Но те не бяха много сериозни. Това нещо ми беше много чудно, защото ме изглеждаше като голям пикник. И тези протести бяха по-дълги, нали? Но всеки път, като бях тук на СДК, ми изглежда като някакъв фестивал. Хората си пият бира, кръщат някакви неща, обаче това ли беше протест? Ако сравняваме с Румъния, с Гърция, там са доста по-сериозни. На здраве! Хайде на здраве! И добре ни дошъл! Мерси за всичко. И пак да ни дойдеш. На здраве за вашия... Хайде вече, ева назад. И на здраве за България. За България, да. Хайде на здраве. На здраве. Добре дошъл. И по-добре си заминал и пак да дойдеш. Лошите неща си има много домашно насилие, знам, от статистиката, което е голям проблем не само тук. Много хора си оплакват без смисъл. Българите много се оплакват за безопасността на пътя, че има много катастрофи. Но все пак всеки втори, като съм на улицата, гледа телефона зад волана. И докато си гледаме в телефона зад волана, не можем да разберем друго. Много българи не знаят и точно какво искат, защото много крещят: Европейския съюз ни прави за по-зле такива неща, но все пак се изневат, ако не могат да имат достъп до Шенген. Значи какво искате всъщност? Искате ли да бъдете част от Европейския съюз като цяло и нещата малко да се развиват? Нещо, което ме дразни много, е, че българите обичат да говорят без прекъс. И нали, вашите герои, Васил Левски е казал: не трябват думи, само дела. Коя част от българите си познават съседите, примерно? А защо не ги познавате? Може да са и добри хора, нали? Почнете до вас, после обществото ще стане по-добър. Няма какво да ти дам такова. Не трябва. Само компот имам друго. Хлебчето е достатъчно. Папа, черпа нищо. Не съм гладен. Леон гледа на нас и чрез политиците. Търси решението на като че ли вечните проблеми през тях. Българите и България се оправи въпреки тях, не заради тях. Това е идеята. Значи, те като мнозина много говорят все пак. И само това. Слушал съм радиото. Как говорят за Македония, за часове наред. Може, разбира се, това е за вас много чувствителна тема, разбира се. Обаче до нас има толкова сериозни проблеми и само дела важат. Малко ме изнервят, че правителството, примерно, не получавам писма, нали? Не получавам нищо от тях. Това е хубаво. Данъците са нормални, това е добрата част. Обаче не правят и неща за развитието. И да поканат някои специалисти от Европа. Защо не ги поканим по някакви села
едни да си купят едни къщи, няма никакъв проблем. На въпроса за курса, по който България трябва да поеме, той поставя непопулярна перспектива. И Европа не може без България. Значи, вие сте наистина сърцето на Европа, според мен. Защото е все пак сърцето на света, близо до другите сфери на властта. Примерно Русия, Турция, но пак Близкият изток. Че ние сме по-близо до Кайро, отколкото Копенхаген. И това ни прави по-централно в сферата на властта на света. Някой друг, който и да е Русия, примерно, Турция, да дърпа властта в България, ще е много зле за Европа. А искаш ли да караш ти? Ти да караш? Да, но ще падаме тук. Ама няма проблем никакъв. Ево, аре, брат ми, давай, напред. Нашия, малко от десен нагоре. Дай. Първа. Тя работи. Българското приключение има край за Леон Делю. След 10 години между жълтите павета, снежните била и гостоприемните хора, той ще търси щастие на север, в Полша. Отговор на въпроса защо няма. Той е просто свободен да го направи. 10 години не стигат за България, защото България може да си прекараш целия живот. И 10 животи може да си прекараш тук. Човек трябва да е в движение. Все пак, както съм ви говорил, щом има свобода, нека да се ползва. Това спором няма, защото България за мен винаги е дом и винаги ще ми е дом в сърцето. България си е част от моя живот и никога няма да го забравя. Ние в Европа вече сме като една страна. Българите живеят в Лондон. Има 6 полети до Лондон всеки ден. Връщат се в Лондон. Всяка улица се чува български език. С една дума, което за мен е приключение. Даже съм го татуирал тук. Имам го на кирилица. На по-стари букви, стар азбук. Приключение за мен не означава само adventure, нали? Но това е да отключиш нещо в света и в себе си.